Добре дошли в едно малко по-образователно видео. В това видео ще ви препоръчам 5 книги, които лично на мен много ми харесват, по мои интереса и ще се радвам, ако и вие отидете до книжарниците или там, където се продават и вие да ги прочетете. Но преди да започнем с това, пак казвам, по-образователно видео от обикновено, може да се абонирате за канала и да оставите лайк нагоре, може да споделите видеото с приятели, като така адски много ми помагате. Аз даже се очудвам, към вчера бях 20 абоната, сега съм 60. Просто толкова сте бързи, много ви благодаря, хора, много ви обичам. И хайде сега да се мятаме към първата книга. Искам да имате в предвид, че тези книги, които ще ви препоръчам, са някакси от моето детство, че аз съм ги чела или когато съм била много по-малка, например преди 2 години, преди 3, а някои от съвсем скоро ми харесват да ги чета. Първата книга, по принцип, аз си признавам, няма какво да го крия, няма смисъл да го крия. Добре, не обичам да чета. Да, не обичам, не чета често. Разбира се, майка ми купува книги и се опитва да ме зарадва, смисъл да ми станат интересни и една идея да започна да чета малко повече. И преди 2 години, или вече не помня аз колко, но със сигурност има 2 години, ето тази книга на Шерлок Холмс в червено, в розово, не знам. Това беше първата книга, която на мен ми хареса изключително много, беше ми много интересно. И за тези от вас, които не знаят, всъщност аз май това не съм го казала в канала ми, но аз обожавам както и филми, така и книги, да чета за някакви мистерии, някакви детективски работи. А Шерлок Холмс е перфектната книга за този характер и този интерес. Ето на този кадър може да видите малко по-добре в цял ръст. И да, ето я и отзад има малко описание. Първоначално, когато майка ми купи тази книга, аз изобщо си казах, в поредната тъпотия, адски безинтересно, как мога да прочета това, обаче виж ти, когато започнах да чета тази книга, просто не спрях да чета. Не спрях да я чета. Даже майка може да потвърди наистина смисъл. Голям интерес проявявах към нея и адски много се гордея, че поне една книга ми беше интересна. Всъщност не една, а цели 5, даже още 4, които ще ви покажа сега. Ето да видите и самата книга по-отблизо и по-хубаво. Надявам се да се вижда добре. Поредица за деца над 7 години. Аз със сигурност над 7 съм я прочела. Много е интересна, поне на мен. Много ми харесва. Ето отстрани как е и отзад. Може да паузирате видеото и да си прочетете описанието. Следващата моя книга от детството ми най-вече беше тази на вещиците на Роалд Даhl. Аз съм гледала и филма, даже преди една година, т.е. 2024 година, гледах и самия филм. Аз съм чела само книгата, но до когато не го дах по телевизията, тогава не бях гледала самия филм, но вече съм и филма също е много интересен, но искам да ви кажа, че в книгите има много повече се описват самите неща. И поне аз. По принцип казвам точно обратното. Обаче специално за тази книга е така, че в книгите, точно в тази книга на вещиците, може да осмислиш, може да си представиш много по-добре нещата, как се случват. Сега ще ви го покажа и на близкия кадър. Ето да видите как изглежда книгата на Роалд Даhl. Пишем на английски и на български вещиците. И да, ето как изглежда и отстрани. И отзад пак ви казвам, може да паузирате видеото и да си прочетете какво пише отзад. Да знаете, че книгите ги показвам подред, от първа по интересност до последна. Т.е. първата ще е тази, която най-много препоръчвам, тази, която най-много ми е харесала и ме е заинтересувала и ме е накарала така да не спра да я чета тази книга, а последната ще е тази, която най-малко
ми е била интересна, но все пак съм я чета с удоволствие. Следващата е малко по-голяма и този път с много твърди корици, а именно книгата се казва Двете кралства и е много добра за тези, които са по-чувствителни, като мен, например, най-вече за зодия Рак. Аз в принцип много не вярвам в зодиите, но това е въпрос на лично мнение. Но поне според мен тази книга е подходяща за по-чувствителните хора. Ето да видите отгоре до долу как изглежда. На издателство Рибка. Аз като малка много се смеех на това издателство, после ми беше много любимо и интересно. Извинявам се, трябва да е наобратно, трябва да обърна книгата. Ето да видите отстрани как изглежда и отзад най-вече. Тези книги съм ги гледала, съм ги чела малко по-отдавна и не си спомням точно за какво се разказва, за това не ви разказвам, но следващата книга мога да ви споделя малко, въпреки че вие може да се прочетете и отзад на корицата. Описанието, нали, краткото описание за какво се разказва в книгата, но и аз мога да ви разкажа малко по-подробно. Книгата се казва Магическата аптека, първа част аз съм си взела, ето така изглежда. Да, ето отстрани и отзад. Сега ще ви я покажа и на близкия кадър и ще ви обясна горе-долу за какво се разказва. Когато си купих тази книга, наистина се впечатлих от много яката корица. Усеща се на допир много яко и различно. Има страхотни цветове. И да. Ето да видите как изглежда и отстрани. Извинявам се, че така се бавя. Тази точно част се казва Една тайна витае във въздуха. Има и други части, които аз не съм чела, но мисля да си ги взема. Ето да видите отзад, пак може да паузирате видеото. Тази книга се разказва за едно момиче, един неин приятел и малкото й братче, което момичето се мести на една вила, там да живее. Първоначално на нея не й харесва много, но в последствие на времето тя свиква и по едно време, когато се е разхождала из двора, е забелязала някакъв мъж да влиза в някаква лаборатория, която има различни парфюми, миризми, които са магични, правят различни магии. Всяка миризма, като я, например, я помиришеш или се напръскаш нея, прави различна магия. Освен детективски и криминални филми и книги, аз харесвам много и фантастични такива с магии, понеже много ми се иска да съществуват магиите, но за жалост това, разбира се, не е. Но поне за тези хора, които харесват като моите интереси, препоръчвам тази книга. Следващата книга се казва Училището за добро и зло. Ето, да видите, изключително яки корици. Може да видите как светлината се отразява. И пак е много яка на допир. Ето да видите отстрани и отзад. Много е дебело между другото. Ето, адски е дебела, смисъл, наистина, но е много интересна. Единствения истински крал се казва самата част от книжарница Сиела, както може да видите. Ето отстрани. Дами и господа, това бяха всички книги, които лично на мен много ми харесват и са по мой интерес и ги препоръчвам. Тези книги може да ги закупите най-често от книжарници като Сиела, Ориндж и тези като цяло, и във всички книжарници съм сигурна, че ги има. Ако не ги намирате, може да питате служителите. Дано ви е харесало това видео и да съм ви помогнала поне малко с избора на книги. Ако е така, може да ми го докажете, като споделите видеото с приятели и оставите лайк нагоре, за да ме подкрепите и да продължавам да снимам толкова яки видеа, както и да ударите камбанката. Чао от мен, обичам ви!